Хора, пристигнахме тук до някакъв светан парк и сега чеме към нейния блок. След някакъв там си 20-25 минути пристигам. И оф, и там ми правят ремонт до човек. Мамка му. Извинявам се, че го посувам това на камера, пуснато. Просто не си издържам емоциите. Чайте, че ме страх от едно насекомо. Трябва да вървя. Опасност. Така, пресякохме, но все пак преодолях си страха. Човек. Имаме още 2 дена почивка, понеделник и вторник. Майка. Човек, не знам защо за първи път посетителите ми пускат само този си приятел. Не е възможно. Човек. Сега сме тук до спортния център. Тук ще би се иначе някаква жертва хвана някакъв дух. Абе хора, вие окей ли си бе, вие как ще кръщи се иначе? Казвате, че идва някакъв дух при вас. Какъв е там черен път бе, вие окей ли си бе? Те явно имат проблем с психиката. Човек, хора, много ме е страх госпожата да няма види, че минавам до училището.